Здравейте, почитатели на киселото зеле! Моето видео няма да бъде за рецепта за кисело зеле, а ще бъде за това как аз си го претакам. Едно бидонче 31 литра. Автоматизирано претакване на кисело зеле. Канелката, която е към бидончето, съм я обърнал и съм си купил една помпичка. Ето я. Ето я и тук. В случая някаква Комет. 12 волта прав ток. 9 литра в минута дебит. Напълно достатъчно. Горе-долу моето зеле го претаква за около 2-3 минути. Ето как я захранвам. Трансформаторчето. И сега тук ще видите как тръгва. Опаля, ето го. Ето тук, не знам. Ето е струйката. И така, както се казва, докато ти си къркаш рекейката, моторчето свършва твоята работа. Сега, за да не бъде така отворено и за да не ми мирише в гаража, съм направил една, т.е. то си е към самата към самото бидонче една капачка. Ще го спра временно. Това да го махна. Една капачица. Тя се продава в комплект с бидончето. И това го пъхам тук вътре. И то се уплътнява. И по този начин не мирише. Ако някой, така да се каже, има проблем с това нещо. И его сега тук пак си го пускам. Канелката е обърната. Ако се налага нещо, може да се стиснат на кочетата. И това е. По идея на сина може да монтираме и някакво апче, за да може чрез айфонче от разстоянице да си го претакваш. Ти си на гости на богатата леля в Америка и оттам си стартираш претакването. Еми това.